Здравейте! Намираме се в семейен център Конкордия, първия център извън София, в село Малки Искър. И сега ще ви покажем как се случват тук нещата в новото ателие. Това са фитилите, калупите. Тя вече налива едната свещ. Той прави малките, които ще ги изчакаме да се твърдят. Ще им сложим малки фитилчета. Росен ще ни покаже как се вадят вече готовите истинни свещи от по-големите. Да, ето нашата. Заповядай. Тук имаме вече готови от малките площите. Ето това е като истине. Да, си. Тя е най-новото лице, така че това са първите свещи. Ще стигне ли? Да сипам още много. Да, направо. Това са малките фитилчета за малките свещи. Малко като истина, че ги сложим вътре. Да. Ето това. Така изглежда вече готовата свещ. Ето отдолу се изрязва това, изглаждаме го на котона и е готово да стои за украса. Измерваме си температурата, която е всъщност най-важното. Да, разбрах ли го малко с тестине, по-бързо. Да, най-добре е да е между 75-80 градуса при първия цвят. После за втория наливаме тънка линия на 73 и да, вече може да продължим на 80 и накрая се доливат на 100 градуса. Ето така се получава, като тръгне да се стяга. Имаме една дупка, която постепенно се долива на 100, докато не се запълни изцяло и вече след това следва ваденето. Ще си вземе сега. Мисля, че да, добре. Това имаш малко да долеш, така че не е проблем. Не трябва да се долива над 100 градуса, защото може да се спука калъпа. Си ги пазваме, защото са ни най-важни. Така сме отгоре. При белия восък изглежда прозрачен, но после става така бяло. Покажи. Бяло. Да, или това. Крис, искаш да се опиташ да сложиш един малък фитилка на малките? Трябва да изтигне. Ако се задържи, задържи. Ето, това е. И сега чакаме, докато от тъмния цвят ще стане така цвят. Средата. Това е от нас. До утре.